Добър вечер, уважаеми зрители! Гледате ни на живо от студиото във Варна. Ето и темите днес. Лина Бамбина в търсене на синия вятър. Една приказка пъзел на човешките отношения. Варненският исторически музей пази една от най-богатите сбирки средновековни накити от 13 и 14 век, открити край село Долище. 25 години клуб Вартна и приятели с експозиция в градската художествена галерия Борис Георгиев. Човек изгражда себе си стъпка по стъпка в търсене на личността си. Това наше търсене идва отвътре и ни води през бурни потоци, мътни блата и спокойни езера, докато намерим своя пристан. И аз го намерих с годините. Това е само част от анотацията на детската книжка Лина Бамбина с автор учителката по португалски Румяна Станева. Здравейте и добре дошли! Здравейте, много ви благодаря за поканата. И с коментари от психолога Мартин Стоянов. Здравейте! Здравейте! Аз споменах в анонса си детската книжка Лина Бамбина. Ще я покажа сега, за да новоиздадена, за да я видят зрителите каква красива корица има и колко е красива тази героиня. Започвам от авторката на книжката. Как ви хрумна? Вие сте учител по португалски и не само преводач, представител на Португалския културен институт. Как ви хрумна? Защо се заехте да пишете книжката? Ами, първо много ви благодаря за поканата и че имам възможност да разкажа за тази книга, защото Лина Бамбина се роди много отдавна, още когато моите деца бяха по-малки. Много исках да предам моето знание, моя опит по някакъв начин на тях, за да мога да им създам нагласи, които са по-здравословни за света, да са по-търпеливи, да нямат страхове. И в един момент, разбира се, никога не съм се надявала, че мога да издам тази книга. Тя си беше само за моите деца. Но след време започнах работа в четвърта езикова гимназия, заедно с мой колега Мартин Стоянов, който е психолог в гимназията. Всъщност аз не съм учител цял живот, учител съм от 5 години. Преди това съм работила в дипломацията, преводач съм. И което може би е плюс за моите ученици, защото мога да ги науча на умения, които са толкова актуални в момента, не само на знание, но имам опита да ги науча на много различни неща. Всъщност, когато отидах обаче в гимназията, за мен беше малко, не малко, може би беше голямо предизвикателство, защото очаквах като вляза в час да има 20 ученика, които са спокойни, да дигат ръка, всичко да е тихо. Да е някак прекрасно, те накрая часа да ми благодарят. Общо взето, както майката така си мисли, че като роди детето и всичко ще е прекрасно, то ще се храни, ще спи. И аз по същия начин си мислех. Но не беше така. Видях, че има много деца с висока тревожност, че е трудно задържат вниманието си. Самата аз изпитах много висока тревожност от тези неща, които видях и в един разговор с психолога в училище Мартин Стоянов му споделих, че може би децата, ако всъщност учениците, ако бяха чели книгата, която съм написала за моите деца, когато са били малки, може би щяха по по-друг начин да гледат на света, да имат по-спокойна, правилна нагласа, да са някакси по-оформени личности. И той от своя страна сподели идеята, че може би след всяка глава, тъй като той погледна книгата, хареса я, каза да, наистина, тя възпитава такива ценности, но трябва и самия родител да знае как да възпита тази нагласа от детето. Трябва да има този... Все пак не всеки родител е детски психолог, нали, не е от лошо, но понякога правим някакви грешки във възпитанието. И тогава... Така се роди идеята. Аз просто го помолих той да напише след всяка глава коментар на психолога, всъщност как да възпитаме тия качества у децата. Така се включва и колегата ви в училище. Ставате творчески екип. Вие защо приехте идеята? Сега аз се усмихвам, защото тя моята гледна точка е малко по-различна. Всъщност идеята и за коментарите и творчеството е на Румяна. И така тя съвсем целенасочено в няколко срещи на кафе по време на междучасията успя да буквално да ме накара да се включа в проекта по нейния си така начин
че все пак трябва да стигне до повече хора, защото аз много рядко работя с родители, основно работя с деца. Причината да не работя с родители е, че голяма част от родителите те знаят, те са родени родители, смятат, че след като те са били възпитавани така и са станали хора, съвсем спокойно могат и те да възпитат деца. Тук контрапункта е, че всъщност ако погледнеш в огледалото, се погледнеш в огледалото, може пък да решиш, че си все още не си станал човек, но това е друг въпрос. И в един момент се замислих, да, защо пък не да не обогатим, защото тя е невероятна книга. Това е, въпреки че върви по една нишка, една основната идея, всяка една глава възпитава в нещо. Какво е добротата, какво е приятелството, какво да очакваме от това, когато сме добри, какво да очакваме от хората около нас, какво е, ако щете, земно притегляне и гравитация. Дори и такива неща са включени. Много интересен за мен начин. И всъщност всяка една глава предразполага да се каже нещо и за родителя. Няколко думи за сюжета и за вашия стил в съветите. Може да се изберете и любим съвет да ни го прочетете. Все пак да добият зрителите някаква представа, тъй като са по-кратки. Няколко думи за сюжета. Какво преживява Лина Бамбина? Откъде е този син вятър? Да, книжката е разделена на 13 глави. Както казахме, всяка глава е част от историята и съдържа различна нагласа, която искаме да възпитаме от децата. Лина Бамбина се събужда в един магичен свят. Там среща своя приятелка, едно цвете Амарела. И двете забелязват, че този свят е прекалено син. Случило се нещо, северния вятър, който е син. Тук съм се опитала, надявам се да съм успяла, да създам у децата нагласата, че ветровете може да са сини, че те могат да правят цветовете. Тук обяснявам защо дъгата е 7 цвята и как се смесват цветовете. Просто по някакъв по-интересен начин им обяснявам неща, които са важни за бъдеще и за училище дори. Има го и научен елемент. Да, това. В какъв стил са вашите съвети? Очудващо за мен с много благ тон. Тъй като аз съм малко по-рязък, той е типично за психолога. Те са... Дайте ще ви прочета един пример, ще ви дам, нали, да видите горе-долу какво представлява. През очите на детето, с това всъщност си завършвам съвета на психолога, да гледаме през призмата на детските преживявания е начин за изграждане на авторитет и доверие. Така децата разбират, че чувствата им и действията им са ценени. Ще споделят и ще ви вярват. А и е начин вие да върнете вашите детски спомени, да върнете преживявания от детските си години, да се заредите с положителна енергия и да се подмладите. Силата да бъдем онези родители, които в детските очи знаят и могат всичко. Защо избрах това? Защото това е много важен съвет, който предпазва от създаването на детски травми, които след това ни гонят през годините в живота ни. Когато родителя показва, че е загрижен за чувствата на децата, всъщност предпазва от това детето да има нужда да се напасне към емоцията на родителя. А когато то се напасва към своите емоции, а не към тези на родителя, всъщност се изгражда като самостоятелна личност, иначе изгражда себе си като личност подобна, уподобяваща родителя само и само да получи неговото доверие. И всъщност този съвет е към всички родители с ясното съзнание, ще го кажа. Децата се раждат с стотици черти на характера на тяхната психика, които нямат нищо общо с родителите. Нищо общо. Те са индивидуалности, личности и е по-скоро е провал, ако детето ви прилича на вас. То трябва да е изцяло различно от Свети. За да привлечем вниманието и на младежите, книжката е направена с илюстрациите в книжката са дело на изкуствен интелект. Аз поне за първи път виждам издадена на хартия книжка с подобни илюстрации. Това защо решихте да бъде така? Точно така е. Това мисля, че това е първата книжка в България, която е издадена с илюстрации на изкуствен интелект. Това е така, защото всъщност света много се променя. Става все по-различен. Първите филми са творени по този начин много отдавна са факт.
Изкуственият интелект на нас лично не даде възможността да направим картинките точно по този начин, по който аз съм си ги представила. Всъщност това е един абсолютно цялостен, завършен продукт от един творец, точно така както от двама творци, така както е възникнал. Аз в въображението си, света, който съм изградила, е абсолютно същия. И по същия начин, не знам дали, дали знаете, но изкуственият интелект той рисува с думи. Значи аз съм задала същите, задала съм точните думи, за да се нарисува тая картинка, да стане тя факт. Тоест, това по някакъв начин отново е словесно изкуство, въпреки че е визуално. По някакъв начин са вплетени двете. И картинките изглеждат точно по начин, по който аз съм си ги представил, което според мен наистина задава завършеността на този продукт като такъв. От друга страна имаше наистина притеснения от много художници, но когато аз учех филология, аз съм завършила португалска филология, излезе Google Translate и всички много се притесняваха, че за филозите няма да има работа, защо го учим този език, няма какво да работим след това. Но в един момент се оказва, че това е нещо, което помага на специалистите. Зависи как ще се използва, но специалистите също могат да работят с тези инструменти, които дава изкуственият интелект, както изобщо новите технологии и по да качат изкуството и изобщо начина на работа на съвсем следващо ниво. Децата вълнуват ли се от този факт? Казахте ми, че и учениците в гимназията, я четат, и вашите деца от това, че сте потърсила изкуственият интелект. Все пак ние вече сме в графата възрастни и не е много типично за нас ние да се обръщаме към по-скоро те. Да, разбира се, много, много се вълнуват. Моите деца също, тя всъщност книгата, те сами търсят себе си, помагаха ми за картинките. Така че много им благодаря за вдъхновението наистина, но те също работят и се опитват да работят с интелекта. Също и в училище има деца, които след като прочетоха книгата, ученици, които след като прочетоха книгата и тя, въпреки че те с тинейджери им хареса, започнаха да работят с изкуствен интелект, да ме разпитват как са направени картинките, как се случват нещата. И дори ученици, които наистина много добре рисуват, започнаха да го използват. Я вижте, значи учениците има какво да, нали, да научат от учителите, а не само да твърдят, че в сферата на технологиите са изпреварващи. Как изкуственият интелект помогна на психолога или вие не сте по никакъв начин, нямате допирана точка до това? На мен само ми показаха картинките и ме увещаваха, виж колко са хубави, виж колко са хубави, на мен наистина ми харесаха. Хубавото на изкуственият интелект е, че ако трябваше да се работи с художник, той ще иже да има негова визия за това как да изглежда. И това ще да направи продукта. Книгата ще да е вече създадена от трима души. А по този начин автора Румяна съвсем конкретно с нейните разбирания и то без някой да й се сърди, че иска нещо да бъде променено в една или друга творба, го направи едно цяло. Тъй като времето ни почти изтече, да ви помоля да прочетете стихотворението, което ви е любимо. Част от книжката е нещо, което авторите винаги така предпочитат да използват като ефирно време, за да представят творчеството си. Много ви благодаря. Това е финалното стихотворение на книгата и се казва Силата. Силата да плачеш без очи, силата да казваш без уста, силата да даваш без ръка, да сънуваш без да спиш, без криле високо да летиш. Силата с глупака да не спориш, за полученото зло добро да сториш. Силата да си, но да не казваш, силата да можеш без да го показваш. Силата да знаеш без да го разказваш, силата да светиш без да изгориш. Силата да пипнеш без да нараниш. Силата да имаш, като нямаш нищо. Силата да нямаш, като имаш всичко. Като вятър син обгръща те в нощта ти, прави после цветен пътя и деня ти. Камъните тя подрежда в стълби до небето, да си спомниш как обича в теб детето. Чудесно, благодаря ви за гостуването. За момент се почувствах като героиня в книжката. Ще се опитам да развия силата си да не споря с глупака. Така тази фраза най-много ми допадна от книжката, която успях да попрочета преди вашето гостуване. Успех и на бъдещите ви творчески планове. Шаблонен израз, но пък верен често. Благодаря. Успех и в училище с децата. Благодаря.
Продължаваме напред. Изложба 25 години клуб Вартна и приятели в Градската художествена галерия Варна отбелязва годишнината от първата изява на Обединението на художници, знаково за периода на промените от втората половина на 90-те години на 20 век. Клуб Вартна е замислен преди всичко като място за дискусии за съвременно изкуство и култура. Основан е от Владимир Иванов, Веселин Димов и Цветан Кръстев, едни от пионерите на новите художествени форми в българското изкуство. През 1996 година към клуба се присъединяват варненските художници Ангел Ангелов и Бранимир Антонов. След тях идват Явор Цанев, Росен Радоев, Иван Русев, Стефка Георгиева, Петър Костадинов. Това, което едно време издавахме като неконвенционално изкуство, просто сега е без определението. Това за 25 години, сега нататък вече какво предстои, пъчно може да се каже, но радостен съм, че събрахме колегите след четвърт век всъщност. Мисля, че качеството, самовзискателността, отговорността пред зрителя, всичко това се е запазило нивото на фона на, да кажем, разнообразния пейзаж в момента. И мисля, че тази траектория се оказа плодотворна, така за всеки от нас. Тук са 30 души от, може би, 35-те, 40-те, които излагахме в тези години около 2000-та. И общо взето, нещата вървят в нормалната посока. Всеки работи. Ние минахме дълъг път, се оказа. 25 години е страшно много време. Значи аз пробих на 24, моят дебют е на 24. Тоест за едно време, в което може да бъде създаден един автор, който може да се окаже, че попаднал в някаква ситуация, може да промени възгледа за едно поколение или да изрази по-скоро възгледа на едно поколение, нали, за идващите неща. Това е действително дълъг период и дава възможност за осмисление. Градската художествена галерия Борис Георгиев представя една изложба, която се вглежда в процесите на българските визуални изкуства от периода на големите промени, настъпили през 90-те години на 20 век и тяхното продължение в началото на 21 век. От архивни страници на вестник текст на Елена Владова, представен на изложбата, четем. Първата публична изява на клуба е във Варненската художествена галерия през 1998 година. Още тогава художниците правят впечатление със собствения си творчески почерк. Отличителна черта в работата им е концептуалното начало в творбите им и независимия начин, по който го създават. Изложбите на Вартна никога нямат обща определена тема. Художниците са свободни да работят самостоятелно и всеки един от тях има и свои индивидуални изяви. Лицето на клуба се създава именно от многоликия образ на концептуалното изкуство. Археологическият музей на Варна съхранява една от най-богатите сбирки на средновековни накити, не само в България, но и на Балканския полуостров. Основната им част е датирана от 13 и 14 век, намерена около село Долище. Вижте повече за тази колекция. Ядрото на сбирката е съставено от 13 съкровища, открити около село Долище. Първите от тях са постъпили в музея още през 80-те години на 20 век. Често са донесени от колекционери и търсачи на изгубени богатства. Повече за находките и тяхната история разказва археологът доцент Мария Манолова. От тези 13 съкровища, реално две са били, идват поставени в гърне, т.е. те са били укрити в гърне. Другите артефакти, които ни носят колекционери, по техни, разбира се, данни, са били заровени на плитка дълбочина, някъде около 40 см, някои по-нависоко. Интересно е, че дори до ден днешен, т.е. и в последните години, ние отново получаваме отделни убици, наушници, отделни накити, които носят пък този път ловци, които ловуват в този район. И ако се върнем на въпроса защо е този феномен,
Едно от обясненията е, може би, специалното място, на което се намира Долище. Долище всъщност се намира в долината на Батова река и отличително място, лесно разпознаваемо, тъй като това е единствената клисура в днешна Североизточна България. Разбира се, ние можем не само да спекулираме и да търсим различни отговори на въпроса откъде идват тези съкровища, но към момента едно от най-логичните обяснения е факта, че в края на 13-ти и началото на 14-ти век цяла Североизточна България страда от нападенията на татарите. При тези татарски нашествия страдат най-вече богатите градове по Черноморието, като Калиакра, града на Чиракмана, Кранея. Съвсем естествено е населението да бяга оттам. И носейки със себе си ценностите си, те ги откриват на едно място, което след това са се надявали вероятно лесно да намерят и да ги намерят своите неща. Така или иначе, както виждаме днес, тези хора не са се върнали и техните богатства остават при нас. Съкровищата са много разнообразни и са характерни за точно за периода в 13-ти, самия край на 13-ти и 14-ти век. Интересно е, че същите накити можем да видим върху ред стенописни паметници от този период. Най-отличителните са, например, големите обици или така наречените наушници, които са се носили на лента, сплетени в косите, пришити към шапка и са били един от представителните дамски накити. В експозицията могат да се видят също прекрасни гривни, сребърни, които са с отворени краища. На пръв поглед те изглеждат като че ли малко еднообразни, но когато се вгледа човек в тях, може да види, че това са сложни плетки от 3 до 7 тела, имат много следи от поправки, износване, видими следи от износване, което показва, че те са се носили дълго време и вероятно са били предавани от поколения на поколения, докато стигнат до това свое място като укрито съкровище. Други много отличителни, много интересни, същевременно и характерни за епохата накити, са коланите. Като коланите през този период са носени както от жени, така и от мъже. Особено интересни са мъжките колани, които през тази епоха, както и в по-ранните епохи, могат да се възприемат като белег не само за благосъстояние, но и като рангов символ, дори като белег за произход. Ако планирате посещение на Варненския археологически музей, непременно потърсете залата със средновековните съкровища от село Долище. Там със сигурност има какво да ви впечатли. Нощ на испанската Сарсуела събра многобройна публика в летния театър миналото лято, вдъхновени почитатели на романтичния стил. Под диригентската палка на Давид Хименес прозвучаха и любими романси от испанската класика. Гледайте концерта «Испанска Сарсуела» от поредицата «Опера на открито» в събота, 13 януари от 16 часа по БНТ2. Сарсуела, което всъщност това е класическата опера в Испания. Музика, с която се запознах много случайно на концертите с Хосе Карерас, които направихме в Атина и в Кувейт. Там дирижираше неговият племенник, Давид Хименес, един невероятен човек и музикант, където трябваше да изпея и арии от тази испанска сарсуела.
Бидейки тенор, аз пея любовните песни арии в този жанр. Сарсуелата представлява испанския еквивалент на испанската опера. Възниква като набор от селски песни, събрани в представление, а по-късно композиторите му дават жанрова форма. Родителите на Пласидо Доминго са пеели сарсуела, той е израснал покрай сарсуелата. Например, пеенето на Сезария Евора е близко до този стил. Както всички знаем, испанската музика е много страстна, много хубава, романтична е, лежерна е, харесва се на публиката в повечето случаи. Това се разделяме. Довиждане, приятна и спокойна вечер!